Тази седмица Върховният съд потвърди, че черният списък на българи, санкционирани по Магницки, е нищожен. Няколко дни преди решението на съда в медиите изтече чернова на български вариант за американския закон и това доведе до огромен политически скандал. Какво стои за този документ? Истински ли е? И най-важното, има ли как тук да бъдат наказани хора, които според американците са корумпирани? Тема в срещу течението. Сергей Нигенчев, здравей! Първо за списъците. Защо съда казва, че са незаконни? Защото законът Магницки е американски и не е български. Няма как да бъде приложен в България. Затова миналата година, когато се появиха списъците в закона Магницки, нашето служебно правителство реши да направи български списъци. Там са хората, които изтекоха от американците, техни приближени лица и техни фирми. Обаче жената на съпругата на Бошков и майката на Делян Пеевски подадоха жалба в съда и съда каза: съжаляваме, тези списъци, които вие изготвихте до година, са нищожни. И тогава, още от, всъщност от миналата година, започна разговор за българска адаптация на това американско законодателство. Никой нищо не знаеше, докато преди няколко дни не се появи една чернова. Тя скандализира всички, защото имаше упреци и от опозицията, и от управляващите, че е проява на абсолютен фашизъм. Добре, тази чернова, в крайна сметка, оказа ли се истина или е нещо фалшиво, което е излязло? Тя е от онези новини, за които казваме, нито отрекоха, нито потвърдиха. Имаше една снимка в Националното радио, на сайта на Националното радио, която на черновата, която в последствие беше препечатана и в други медии. В крайна сметка, министърът на финансите, който след малко ще ти бъде на гости, каза, че не е чел нищо официално подобно, но че се работи по такова законодателство. Да кажа кои са ми събеседниците. Иван Демерджиев, който беше служебен министър на правосъдието и заместник министър на правосъдието и работил по тези текстове. Само че казва, че тези, които вижда сега, са доста изменени. И Татяна Дончева, която беше част от комисията Магницки в рамките на предишния парламент. Ще бъде интересно. Да видим. Госпожо Дончева, намираме се пред сградата на Народното събрание, където вие работехте преди година, когато излезе списъка Магницки. Помните ли тогава какво си помислите? Очаквахте ли, че вътре ще бъдат влиятелни имена като Делян Пеевски, като Васил Бошков? Знаеше се още от преди да настъпи този ден, че американците ще извадят някакви имена по своя глобален закон Магницки и даже част от тях бяха прогнозирани. Ако е имало някакво съмнение, то е било кой ще се откупи, за да не го обявят. А дали имаше такива, които са се откупили? И сега не знам. Помните ли какво си помислихте, когато чухте имената? Ами помня, помислих си, че са оцелили част от имената, които наистина създават сериозни проблеми и подигат много въпросителни в България. Част от лицата в този списък бяха доста преплетени икономически с държавата, чрез различни свързани дружества. Какво се случи с хората обаче година по-късно в рамките на България? Нищо не се е случило, за съжаление, с тези хора. Така, като цяло се поднася твърдението, че няма и повод да се случи нищо. Известно ми е, че се правиха проверки, в това число и прокуратурата прави такива, но не мисля, че резултата от тези проверки е плод на някакъв задълбочен анализ и разследване. По-скоро остана впечатлението, че българската държава не желае да разследва истински тези лица. Преди една година във времето възникна проблема как да си уредят тези отношения, така че държавата, общините и банките и лицата, които са клиенти, да не пострадат. Защото вие разбирате, че някаква фирма, в която Пеевски или Бошков имали дялове, кандидатствала за обществени поръчки, кандидатствала в консорциум, спечелила поръчки, сключила договори с подизпълнители, примерно, те започнали да работят, вложили пари, трябва да плащат заплати. Извинаш им казват: о, ама това е обявено по глобалния Магницки и вашата фирма е свързано лице. И щом е свързано лице, тук всичко се разваля. Е, разваля се, ама това дете е изработено, това дете трябва да се плати.
Тогава в първите месеци държавата изготви списъци на хората, които са санкционирани и на техни свързани лица и фирми, така наречените черни списъци. Сега съдът реши, че те са нищожни. Какво следва? Знаете ли, аз пряко участие в изготвянето на тези списъци нямах. Целта беше да се защити държавата, защото тя нямаше рефлекса и възможността да се освободи от икономическата си обвързаност с част от лицата по този списък. Обаче, преследвайки тази цел, държавата нарушава закона, оказва. Категорично това беше грешка, да се приеме по този начин и да се подходи по този начин. Целта на този списък тогава, който се изготви, беше да светне една лампа в българските институции и държавни предприятия, че тези лица крият опасност. Отношенията с тях могат да бъдат опасни за институциите. До голяма степен светна, между другото. До голяма степен светна и може би това до някъде доведе до липсата на по-сериозна реакция от страна на американските власти. А сега какво става? Извинявайте, някой се опитва да я загаси тая лампа или? Сега става според мен точно това. Сега, тъй като вероятно ще се разшири кръга на лицата, които ще влезат в списъка Магницки и които са българи, а поне такива са слуховете от доста дълго време, аз оставам с впечатлението, че някой се опитва да я загаси тая лампа в аванс. Това, което се появи сега в публичното пространство, то няма нищо общо с оригинал замисъл. Или е оригинал? Първо, сега, давам ви само 2-3 ремарки. Допускаме, че Валерия Велева и Явор Дачков, като едни отявлени русофили, са искали да навредят на правителството и са публикували този закон в сайтовете си в този вид. Ами ако това е така, първата реакция на едно правителство, което няма нищо общо с публикуваното, е да каже незабавно. Нямаме нищо общо. Тук два сайта публикуват някакви неща, които искат да ни уронят престижа, репутацията и така нататък. Нищо такова не се случи. Публикуването беше ден преди заседанието на парламента. Например, вие сте работили по български вариант на закона Магницки? Ако го сравняваме с това... Не, значи прецизно не сме работили по български вариант на закона Магницки. Работили сме по създаване на нормативен акт, който да защити държавата от екстерриториалното действие на закона Магницки. Но вашата концепция има ли общо с изтеклата чернова? Има ли допирни точки? Допирни точки има като заглавие, да кажем. Има и някои други текстове, които са ползвани, но върху тях някой сериозно работи. Например? Част от дефинициите за лица, които трябва да бъдат защитени. Това са държавни органи, държавни предприятия, това са структуроопределящи предприятия. Виждам, че като цяло е запазена. Другите общи неща са тази част на тази разработка, която касае защитния механизъм, сключването на лицата в списък, с който списък държавните предприятия и изобщо държавните органи не бива да имат икономически отношения. Тази част... Само да разбера, значи според вашето предложение, без да има доказателства ясни и сигурни и съдебни, лица трябвало да бъдат включвани в списък, така ли? Точно така, но не без да има доказателства ясни, сигурни и съдебни, с провеждане на административно производство. Това е административен акт, с който завършва включването им в списъка и този административен акт трябваше да го издаде Министерски съвет на база на събиране на доказателства. От кого? От всички компетентни органи. Това са ДАНС, това е полиция, това е НАП, това е всички, които имат... Това е административно производство. Съда идва след като бъде издаден административни акт. Там беше предвиден съдебен контрол. Идеята беше той да бъде много бърз в рамките на 30 дни, мисля, че беше разписано, съда да разгледа жалба, ако постъпи такава жалба от лица. И все пак частта с черните списъци е дошла и от вас. Черни списъци, не бих казал. Списъци на лица, с които държавата и държавните органи не бива да влизат в икономически отношения. И депутатите от комисията Магницки са били запознати с това. Категорично да. Би трябвало да сте видели част от текстовете. Как ще сме видяли и част да сте от реагирали текстовете? Тогава. Ма това са и не глупости. Никакви текстове не е имало тогава. Тогава имаше комисия Магницки, която изследва в 2-3 заседания какви са последиците. И слушвахме. Ръководството на БНБ, ръководството на Министерството на финансите, не съм сигурна още кого. Изслушвахме, за да ни кажат какви са последиците от оповестяването на тези имена по глобалния Магницки. Някакви такива решения предлагани ли са тогава? Ма какви за решения? Нормативният акт представлява едно съчинение. Или сте си написали темата по български, или не сте я написали.
Ма какво намерение имате да пишете вътре в темата си и ваша работа? Предложихме да създаде един междуведомствен съвет, в който да се събират доказателства за дейността, ситуацията, за връзките на определени лица с лицата от списъка Магницки и свързаните с тях дружества. И ако се съберат достатъчно доказателства в тази посока, този съвет със съответните доказателства да предлага на Министерски съвет да издаде решение, с което да включи лицата в списък, с който списък означаваше, че държавни дружества или държавни органи не можеха да имат договорни отношения с тези лица до изваждането им от списък. Партиен лидер да загуби субсидията, защото е попаднал в списъка. Нямаше към онзи момент такова основание да се губи субсидия. Обсъждали сме този вариант във връзка с това, което се случи с Българско лято, защото там пречката да не бъде изплатена субсидия беше липсата на банкова сметка. Тоест, на Българско лято. Тоест не сте го написали, но сте го обсъдили? Обсъждали сме, да. И сега някой го е написал? Обсъждали сме го като вариант, че не бива в този случай да се получава субсидия от такива политически субекти, които са свързани с директно с лица от списъка. Тоест, тогава сте го обсъдили, а сега някой го е написал? Предполагам, че така, да. Министъра на финансите каза за мен култовата фраза. Масвика няма еднолично да правя списъка. Ние ще го правим колективно. Когато вие искате да направите регулиране на някакви обществени отношения и имате определен замисъл за тях, то си личи. Страховитото за мен е замисъла. Защото той е начина на мислене. Значи, първо, това, което сега се появява, то няма нищо общо с това, за което ви говоря от преди една година. Защото преди една година се решаваха последиците на приложения в Америка закон така. Магнитски по отношение на едни лица. Това, което тук се чете една година по-късно, което Асен Василев така оглавява, инициира и според мен внушава или изисква да бъде написано, е той да прави списъка или някакъв колективен орган под негово ръководство. Ами да, в няколко институции са вътре. И този списък не е производен на оповестени имена в Америка по глобалния закон Магницки. Това е списък, който е първичен. Това е техен списък, който те си правят, все едно са, те са американците. А колко голяма роля се определя за министъра на финансите в този законопроект? Значителна роля се определя на министъра на финансите. Опасно сега. Опасно ли е това? Когато един човек бъде натоварен с прекалено големи правомощия, опасно. Особено когато тези правомощия са свързани с възможност за директно въздействие в чужда правна сфера, както е тук с запор на сметки, с блокиране на имущество. Той просто си прави като за него си закон Магницки, само че закон Магницки БГ, в който той си присвоява правото да си направи той списък, не проистичаш от някакви оповестени имена в Америка, по света и у нас, Дубай, в Хонолулу или не знам къде. Той просто си пише един списък на неблагонадежни лица, слага си предпоставки, при които да може да си каже Евгений от Нова телевизия е ли благонадежден или не, и ти казва, ще има последици за Евгений, това оповестяване ще става, като му четете предпоставките и по доноси. Понеже в Америка този въпрос се решава от министъра на финансите, да не би някой да е направил копи-пейст на закона Магницки? Не мога да изключи такъв вариант. Често се случва в българското законодателство, се пренасят актове нормативни от Америка. Впрочем, е лош ли е закона Магницки тогава? Впрочем, точно закона, който урежда работата на КПКОМПИ и възможността конфискацията да става от гражданския, не от наказателния съд, точно така е пренесен от САЩ, без да се съобрази, че в Европейския съюз конфискацията се извършва от наказателния съд. Такива неща не вървят. Така, лош ли е закона Магницки в такъв случай? Не мисля, че може да се поддържа, че закона Магницки е лош. Важно е обаче, че ние първо не можем да го прилагаме и не следва да го прилагаме. То е чуждо законодателство. Такива препратки, които се мъчим да вземем от Америка и Англия вече 30 години, са крайно неудачни, защото просто са напълно несъвместими с онова, което имаме.
да обясня с думи простикът за дюлгери. Когато имате строителни материали в тази географска ширина, вие използвате тях. Не си измислете строителните материали, които съществуват на остров Бали, на Северния полюс и не си влачите блокчета с лед. Това, което излезе като чернова, прекопирано ли е според вас от американския Магницки? Прилича ли си много на най-смени? Това не може да се каже, че е прекопирано. А какво може да се каже? Не може да се каже, защото все пак тия деца съчинявали съчинението, те са учили право и са работили право и то ти влиза в главата като терминология. Добре, като... да разбирам, ама прилича ли? Такъв ли е американския закон? Ами те са, уния са прецедентни хора. Кои? Ами американците и англичаните. Там просто звучи по различен начин. Сега не мога да ви го обясня как точно да се постави. Значи по тази логика, ако казваме, че това е фашистко и така нататък... Ма фашистко е защо? Значи американския закон също е фашистки. Ами разбира се. Какво значи, да ви го да кажа по-ясно? Да. Че всичко американско е свято ли не? Глобалният Магницки е еманация на това, че няма върховенство на правото. Че когато една страна е силна, може да си присвои всичко. Ако има нови санкционирани по Магницки, но ние все още нямаме закон, какъв е смисълът изобщо? Този закон има действия там, където важи суверенитета на американската държава. Така че, ако има такива санкционирани, те ще понесат своите санкции в съответните територии, където американската държава упражнява контрол. Очаквате ли нови санкции по Магницки тези дни? Това няма никакво значение. Сериозно? Когато ние сме заел и ни бият едните, защото сме шапка, другите, защото сме без шапка, какво значение има, очаквам ли санкции дали срещу нови има? Хора? Дали това, което се случва, защото има и такова... Америка, не, като ви каза, че има един съдия в специализирания съд, който бил корумпиран и го оповести като корумпиран. Какво стана с този съдия? Ми нищо, работи си. Ама в същото време... И аз знам 20 на други да вземат. А хората от списъците Магницки си харчат парите? Ами харчат си. Да ги намерят по света, да кажат в Дубай блокираме сметки. Или блокираме сметки в Обединените арабски емирства. Или блокираме сметки в Москва. Значи, не могат да ги бит блокират. Бит е бит, това е заключение. Ама не може така да се регулира света. Той трябва да се регулира върху някакви сериозни правни принципи, съществуващи от времето на Римската империя до наши дни, в не знам колко века.